Здравейте с още от деня. Колко важно е да имаш на кого да кажеш, че си в опасност и да съобщиш за това, че си жертва на насилие. Десетки жени, деца и уязвими хора са имали нужда от това, преди да загубят живота си. За онлайн тормоз, физическо или психическо насилие ще може да се съобщава през мобилно приложение. За това да има на кого да кажеш «Помогни ми», ще говорим с правосъдния министър Атанас Славов. Очаквайте и разговор за опозицията. Тук ще е депутатът Христо Проданов. Тук вече е правосъдния министър Атанас Славов. Здравейте и добре дошли, здравейте, господин Славов. Да започнем с темата за насилието, с която започнахме и предаването. Предлагате да бъде създадено мобилно приложение, за да могат всички, които са в опасност, да алармират властите. Кажете, какво ще представлява това приложение? Това приложение вече е разработено. То днес беше представено публично. То е достъпно вече за ползващите мобилни услуги през така наречените App Store-ове. Може да бъде изтеглено и качено на мобилен телефон. То съдържа информация за всички основни институции и организации, които са ангажирани с превенцията и защитата от домашното насилие. Има телефонни номера, има адреси, има наименованията на институциите, как да бъдат достигнати. Става дума за полиция, за болници, за адвокатски услуги, правна помощ, гореща телефонна линия, която работи за подаване също на сигнали. Тоест, то обобщава цялата налична информация, която съществува разпръсната в пространството по отношение на превенцията и защитата от домашно насилие. Например, ако подадеш сигнал към организация, която защитава от домашно насилие, тя ще се свържи с полицията, тя ще се свържа с лекар, да осигури лекарска помощ. Ще имаме връзка с адвокатска услуга за правна помощ. Тоест, това е един комплексен, цялостен подход. Денонощна ли ще бъде тази подкрепа и тази помощ, която могат да очакват хората, които имат нужда от такава? Да, денонощна е. Самата гореща телефонна линия, тя работи вече от доста време и хиляди сигнали се получават там, но това приложение «Помогни ми» в реално време денонощно ще може през него да се осъществява комуникация. Анонимността на хората, които ще се обръщат към за помощ, гарантирана ли е, че ще бъде запазена, че няма по никакъв начин насилника да разбере кога и в какъв момент е повикана помощ? Да, доколкото съществуват процедури във всяка една от тези институции, примерно в болницата или в полицията, която защитава жертвите, информацията, която идва от жертвите или от други сигналоподатели по отношение на жертвите. Така че приложението е един по-лесен достъп до тези услуги и до тази подкрепа, който наистина е ценен в ситуация на крайна необходимост. Каква е прогнозата ви и какво и как мислите, че тази помощ ще снижи? И с какъв процент ще снижи случаите на домашно насилие, на онлайн тормоз, на психическо насилие? Аз не знам дали ще снижи, но ще направи по-лесни, по-достъпни услугите и защитите, които се предлагат. Дори можем да сме свидетели на обратното, понеже жертвите ще имат по-лесен достъп до подаване на сигнали, до получаване на подкрепа. Първоначално дори може да изглежда като да има увеличаване на случаите на домашно насилие. Но това ще е ефекта на ситуация, при която сме обхванали повече хора. Повече хора вече се осмеляват да споделят тази информация, да подават сигнали. Ще е по-лесно за жертвите да получат подкрепа. Това е ключовото в използването на това приложение. Паралелно, ако ми позволите само да добавя, има разработен координационен механизъм между всички основни институции, как да се действа от първия момент, в който постъпи сигнал за домашно насилие, как полицията се задейства с болница, с психолог, с адвокатските съвети, така че да има пълна подкрепа, а не изолирана.
Големи надежди отправяме към това приложение, защото проблемът е наистина много голям. Завършва седмица на конституционни промени. Управляващите казвате, че след влизането в сила на тези промени ставаме по-добра парламентарна република. Не е ли прекалено това самочувствие, което демонстрирате? Първо, нека да подчертая, че основният фокус на тези конституционни промени беше върху правосъдието, независимия съд, отговорната отчетна прокуратура. Имаше промени, посветени на това България да заздрави принципите на парламентарното управление. Например, промените, свързани с това парламента да има на практика непрекъсваем мандат. Да няма този луфт, това време от 2 месеца и половина до 3 месеца, когато сме без парламент при предсрочни избори. На второ място да има някакъв стандарт, по който да се създават служебни правителства и съответните изисквания. Другият въпрос е дали е намерена оптималната формула, но тази формула беше възможна. Има заявки за сезиране на Конституционния съд, каза го и президента, казват го и опозицията, че ще се обърне към съда именно за тези промени, които засягат и служебния кабинет и правомощията на президента. Право на държавния глава е да сезира Конституционния съд. За политическите сили, които гласуваха тези промени, доколкото се видяло дебата, беше важно да се сложат някакви стандарти. Оттам нататък Конституционния съд ще прецени дали е премината границата на намеса в прерогатива на президентската институция или обратното. Аз считам все пак, че ключовото изменение да сме по-добра, по-пълноценна парламентарна република, като дадем възможност на парламента да работи ефективно, като дадем възможност парламента да контролира правителството, включително и служебното правителство. Мисля, че това ще се отрази добре на нашата парламентарна демокрация. Ще снижи ли междуинституционалната война, така да я кажем, защото ние в момента сме в такова състояние? Факт е, че има доста на моменти емоционални изказвания и от едната и от другата страна, но не бих го описал като институционална война. Надявам се тези промени да регулират процеса. Да е ясно, че служебното правителство не може да обземва, да взема власт, която всъщност принадлежи на редовно правителство. Но също така да е ясно, че парламента има граници на своите функции. Има правомощия, които са на изпълнителната власт, има правомощия, които са на президента. Тоест един по-добър баланс на властите. Към това се стремим. Балансът в съдебната власт. Коя от промените, които бяха направени по отношение на съдебната власт, смятате, че е най-ключова и ще бъде най-работеща? На първо място промяната, свързана с осигуряването на стандарта за независимост на съдиите. Този стандарт до сега не беше пълноценно възприет в нашата конституция. Сега с тези конституционни промени, с създаването на изцяло самостоятелен Висш съдебен съвет, който да отговаря само за съдиите, с мнозинство на съдии, избрани от съдии, какъвто е този стандарт за самоуправление и независимост, така постигаме именно тези гаранции за независимост на първо място. На второ място отговаряме на системно давани препоръки и по линия на докладите за върховенството на правото на Европейската комисия, и по линия на Съвета на Европа, Венецианската комисия. Тоест, това е, бих казал, най-безспорната част от конституционните промени. Кажете обаче как коментирате създаването на прокурорския съвет. Не е ли поставен той под политически контрол? Имам предвид квотата, която ще бъде в него, която ще бъде избирана от Народното събрание. Не се ли оказва, че ще има повече политически определени, да кажем, а независими членове на този прокурорски съвет? Вярно е, че квотата, която се избира от парламента, 6 члена, избирани от парламента, е по-голяма от квотата на самите прокурори. Но също така е вярно, че по отношение на прокуратурата трябва да се гарантират нейната отчетност и отговорност пред обществото. Проблеми, които бяха системно трупани с десетилетия и не бяха решавани, това е опита да бъдат решени. Но е важно също така тази парламентарна квота да не се превръща в политическа квота.
да е ясно и то в Конституцията е изрично записано, че тези членове, избрани от парламента, трябва да са политически неутрални и независими. Е, как ще го гарантирате това при положение, че те се посочват от партии, от депутати? Тук е големия въпрос, наистина, на ниво закон за съдебната власт, който сега ще се разработва в цялост, предстои да се каже ясно как се гарантира тая политическа неутралност и независимост. Ще ви дам няколко пример. Например, ако се каже, че те не могат да заемат ръководна роля в политически партии, че не са били на избор на политическа длъжност последните 5 години. Ето ви две условия. На трето място, да не сме в хипотеза депутатите сами да предлагат членове, а например да дадем възможност на адвокатурата, на Висшия адвокатски съвет да предлага, да дадем възможност на юридическите факултети да предлагат. Тоест, не сте я довършили съвсем съдебната реформа, така ли да разбирам? Казвам, и трябва да я допълните. Първата стъпка, ключовата стъпка за отчетност и отговорност на прокуратурата е направена на конституционно ниво. По необходимост, защото всички тези неща не могат да са в Конституцията. Те трябва да са в закона. Затова следващите няколко месеца ще са решителни, за да имаме цялостната архитектура на съдебната реформа с закона за съдебната власт. Народното събрание, господин Славов, вече мисли за попълване на Конституционния съд с още двама свои членове. Вас ви спрягат за конституционен съдия. Сега, когато темата за конституционната промяна в частта съдебна реформа е факт, бихте ли погледнали натам към Конституционния съд? Никога не е стоял този въпрос към мен. Ако моето име по някакъв начин е било обсъждано по медиите, то е без мое съгласие, без мое знание. Аз съм министър на правосъдието и ще остана такъв, докато имам подкрепа за реформаторската програма, която предлагам. Само след 3 месеца ротацията, която ще се извърши и начело на правителството ще застане Мария Габриел. Да очакваме ли промяна на състава на Министерския съвет при тази ротация? Има ли основания да се мисли за това и по отношение на Министерството на правосъдието? Вашата визия каква е? Ротацията ще е ключов момент. Първо, за да осигурим последователност на едно стабилно управление, парламентарно избрано управление. На второ място, състава на кабинета след ротацията, той ще е функция на споразумение между основните политически сили, които подкрепят. За мен е важно приоритетите за реформа на правосъдието, за антикорупционна реформа да са заложени и след ротацията, да продължат работите и дейностите по тези приоритети. А дали ще бъда министър след ротацията, това наистина е въпрос за след 3 месеца. Последен въпрос в нашето интервю в това предаване. Демонтажът на паметника на Съветската армия е спрян от съда. В същото време скулптурите са демонтирани, връщане назад няма. Оправдавате ли бързането на областния управител на София? Сякаш това трябваше да стане на всяка цена, независимо заради това, независимо от това дали се нарушава закона или не. Първо, самото съдебно решение се обжалва, т.е. нямаме влязъл в сила съдебен акт. Но на второ място считам, че ние сме безкрайно закъснели с махането на символите на тоталитарното минало. Аз самия съм участвал в десетки протести за махането на този паметник. Въобще трябва да успеем като общество и държава да преработим това тоталитарно минало и да извлечем поуките от него. Това не става, когато всеки ден се взираме в шпагина на съветския солдат, а става с разговор, става с законодателни промени, става с поемане на отговорност за историческите процеси, които са се случили. Добре, благодаря ви за това интервю в нашето предаване. Правосъдният министър Атанас Славов, а ето как продължаваме. Важните теми от позицията на опозицията, говори Христо Проданов от БСП. Христо Проданов, депутат от БСП, вече е в нашото студио. Здравейте и добре дошъл, господин Проданов. Благодаря. Приехте бюджета. Каква е оценката на БСП за него? Краткият отговор е още от същото. Знаете, може би това, че когато правиш нещо многократно го повтаряш, няма как да очакваш или е много глупо да очакваш някаква промяна. Тоест, пари има за повече пари за повече системи. Това е нормално, защото
БВП на държавата расте, но в същото време няма никакви реформи. Тоест, това, което е харчено, е правено до сега, по същия начин ще продължава да се случва и през следващата година. И за да не съм голословен, да ви дам един пример. НЗОК, бюджета за НЗОК. Всяка година ние повишаваме с 700-800 милиона бюджета на НЗОК. Тази година е над 8 милиарда. В същото време имаме картина на намаляващо население, т.е. по-малко население, повече пари за здравеопазване и нищо в здравеопазването не се подобрява. Какви трябва да бъдат реформите? Здравеопазването сме повтаряли, че не трябва да е търговия. Че болниците не трябва да са търговски дружества. Защото сега не може държавните болници да участват в търгове за лекарства, в същото време да освободиш частните болници да си купуват лекарства на каквито решат цени и да ги плаща здравната каса. Тоест, важно парите ли е на всички кой ще нас. Управлява здравната каса в този смисъл? Това също е важно. Това е изключително важно. Между другото, с глобката и за това се скарахте. И на това станахме свидетели на тези скандали. За това ви питам, защото предстои да бъдат избрани нови управители. Да, защото не можаха да се разберат за старите. Едните казваха, нашия подуправител е по-крадлив от вашия управител. И обратното. Очевидно е, че така не може да се управлява. И точно поради тази причина, поради липсата на каквито и да е реформи, казвам, че е още от същото. Тоест не очакваме някаква положителна промяна в живота на българите през следващата година. Не отчитате ли вие от БСП като позитивно увеличаването на доходите? Финансовият министър казва, че те с този бюджет ще се увеличат между 10 и 11%. Нека да не забравяме, че в последното редовно правителство, което БСП участваше, доходите бяха увеличени значително повече. Имахме социална програма над 20 милиарда. И това е изключително нужно на България в контекста на това, че трябва да догонваме европейските доходи, поне средните европейски доходи, защото това е начина първо да се стабилизира икономиката, хората да живеят по-добре и да накараме младите, които избягаха от България, да започнат да се връщат, да създават семействата си тук на фона на демографската криза, която преживяваме. Още една иновация в бюджета е проектите за общините. 1500 проекта. Доволни ли сте вие от БСП, че общините, включително и които вие управлявате и в които имате участие в общинските съвети, ще имат гарантирани проекти? Ето, това е нещото хубаво в бюджета на тази година. Наистина, когато има хубави неща и които ние подкрепяме, ние ги подкрепяме и с изказване в зала и с гласуване. На какво бяхме свидетели в последните 12 и повече години? Всъщност, това се случва за пръв път след 89-та година. Конкретно, ред по ред да бъдат разписани всичките проекти на всяка една община. Защото до сега Борисов с джипката раздаваше на любимия му кмет или на този, който му харесва, или това ставаше с постановление на Министерски съвет, без да осъзнава, че във всяка една община хората имат нужда от подкрепа. Тоест, тези проекти са тези проекти, записани така в бюджета, са полезни най-малко в две направления. Първо, че ако бъдат използвани и реализирани по начина, по който трябва да бъдат реализирани, това безспорно ще създаде работни места и ще съживи икономиката в населените места, което е изключително важно и съответно ще подобри инфраструктурата и средата за живот на хората във всяка една община, а не в тези, които са любими на централната власт, останалите оставени някъде във ъгъла да се справят сами. Така че това е нещо, което примерно е добро в този бюджет и което ние сме го подкрепили. Не мога да кажа, че да си кривим душата и да кажем, че не е добро. Но всичко останало, което е свързано, както казах, с рестрикции, с липса на реформи, няма как да бъде подкрепено и да ние да го похвалим, така да кажа. Не харесахте и даже се борихте да запазите паметника на Съветската армия, но той беше демонтиран. Сега има решение на съда за спиране на демонтажа. Какво очаквате да се случи? Вие много активно участвахте в искането на документацията, даже така се включихте в силови действия за така влизане силово в кабинета на областния управител. Не е било силово действието, имаше полиция там, има свидетели, че не са били силови действията. Така да кажем, бяхте активен. Когато гледаме сутрин по сутрешните блокове, пияни и другирани младежи, които чупят пейка или стъкла или нещо общинско или държавно имущество или частно имущество, ние се възмущаваме от това. Нали? Правилно се възмущаваме. Ако когато виждаме, че този вандал е държавата, какво да направим? Само, че едното е с решение на
държавен орган, а другото е просто... Точно така, точно така. Не е с решение на държавен орган. Това държавният орган е постановил, че има опасни плочки по паметник, което означава, че трябва да бъде заграден, обезопасен, отремонтиран и отново да има достъп гражданите до него. А не на базата на това, без никакви разрешителни за строеж, защото това ще излезе, ние го казваме и го твърдим убедено още от началото на цялата тази вандалщина, която се случи, това е държавен вандализъм. И няма как по друг начин да се нарече. И знаете ли, кое е капака на всичкото? Днес излязнаха в публичното пространство, но едни снимки от коледните празненства на ДБ-та и ПП-та и така нататък. Торта, украсена отгоре с фигурите на отрязаните части на паметника на Съветската армия. Главата на детето, на тортата, на новогодишната торта на тези хора. Абсолютни фашисти. По никакъв друг начин не могат да ги определят тези хора. В чисто законодателен план, ако се окаже, че е незаконно демонтирането, какво... Към момента бъдете сигурна, че е незаконно. Аз съм убеден в това. Има втора инстанция да изчакаме да има решение. Но ако решението е същото, какво казвате вие, че трябва да се направи? Паметника очевидно не може да бъде върнат на мястото. Той в момента на мястото просто трябва да бъде възстановен. Възстановен и заварен на мястото, на където мина флекса, така ли? Обезопасен, ремонтиран и оставен там. Не се ли страхувате, че още по-голямо ще стане разделението между хората, още по-голямо напрежението между вас, политическите сили, и това да рефлектира между, впрочем, върху Общинския съвет, който не може да избере председател и който може да избере председател от БСП, например, ако проблема не е толкова голям. Отзад напред. Първо, платформата Общински съвет. Ако това е основната платформа за съставане на някакво мнозинство в Столичния Общински съвет, жалко за всички софиянци, които преди един месец гласувах. Защото в крайна сметка София виждате за какво става въпрос. Тротуари, разбити улици, неуреден градски транспорт, мръсен въздух няколко пъти над нормите тези дни. И всичко това изисква сериозно отношение към общинските съветници към решаване на тези проблеми. Между другото, тези, които 35 години след падането на комунизма, още рутат комунизма, това е абсолютно несъстоятелни хора. И се борят с някакви паметници. Извинявайте, но държава, която събира пластмасови капачки, за да купува ковиози, която не може толкова години да направи една детска болница. Това е държавата на Борисов, Пеевски, Петков и така нататък. Тези, чакайте, които вие се държите все едно, вие не сте управлявали. Вие управлявахте съвсем доскоро, вярно, не чак толкова дълго, но какво направихте по отношение на детската болница? Тогава бяха раздвижени документите, така че да бъде определено петното, на което да се прави болницата. На нас за толкова не стигна времето. За 7-8 месеца това може да се направи. Сега имате ли надежда? Но тази тема се върти назад много години назад, така че до сега трябваше всичко това да бъде направено и всичко да бяхме забрали за този проблем. В каква степен смятате, че този проблем може да бъде разрешен през 2024 и така да завършим? Изключително важно е. То не може да бъде в никакъв случай завършен през 2024 година, защото изисква доста процедури. Но всичко това, което ще направим ние, ще помагаме така, че това да се случи, което зависи от нас. Добре, благодаря ви. Благодаря. Така завършва интервюто от днес. Христо Проданов, депутат от БСП. Така се разделяме до утре, веднага след новините в 18.